shilera mama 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 maseya. Kera mama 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 saya. Kera mashilera mama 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 maseya reba shala. Oh, da dojde probih. Da dojde probih. Da dojde probih. Kera bashala rama saya reba shilera baba baba saya. Ние сме тук заради теб, татко. Халелуя, репа шалара масая, репа шикилера масея. Да дойде пробив в името на Исус Христос. Да дойде атмосферата на Святия Дух тук на това място. О, всичко емоционално, всичко плътско да падне в името на Исус. Всяка плът да се сниши пред царя. Всяка плът да се сниши пред царя. Издигаме те, Святи Дух, тук на това място. Издигаме те, Святи Дух, тук на това място. Издигаме те в живота си като цар и господар. Ти си единственият цар. Няма подобен на теб. Няма подобен на теб. Нито на небето, нито на земята. О, ти си единственият. Ти си единственият. Покланяме ти се днес. Покланяме ти се днес, царю на царете. Покланяме се днес, царю на царете, пред теб и казваме: о, чудесен си! О, прекрасен си! О, кера машала рамасая, реба шала рарарарара. Може ли всички езици да говориме? Слушате ли ме въобще? Кера машила рамасая. Говорете! Кера машила рамамамамамамасая. Ера башила рамамамамамамасея. Ера башила рамамамамамамасая. Кера машала рарарарарайс. Ера башикила рарарарарайс. Кера машала рарарарарайс. Покланям ти се. Покланям ти се. Покланям ти се. Добре си дошъл. Хайде, църкво. Покланям ти се. Покланям ти се. Покланям ти се. Добре си дошъл. Masaya repa shilara maseya. Kera mashalara masaya. Kera mashilara mama masaya. О, всеки ум да бъде пленен в името на Исус Христос и всяка крепост да падне в името на Исус Христос. Халелуя! И да дойде свобода върху всеки един. Върху всеки един. Да дойде свобода върху всеки един. Кера башира мама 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 масея. Ера башера баба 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 сая. Кера маше. Аз правя място на теб. Аз правя място на теб. Аз правя място на теб. Царувай вътре в мен. Аз правя място на теб. Аз правя място на теб. Аз правя място на теб. Царувай вътре в мен. Хайде, църкво! Аз
царувай вътре в мен. Място на теб, аз правя място на теб, аз правя място в мен, царувай ти в мен. Днес правиме място на теб, Исус. Керама, Ширама, Сая. О, ти вземи централното място в нашия живот. Кирама, Шарама, Сая. О, Господи, никога не искам нищо и никой да ти измества от животът ми, Господи. О, ние се фокусираме единствено към Тебе, Царю на славата. Днес се фокусираме единствено към Тебе. Погледът ни е единствено към Тебе, Царю на славата. О, благославен. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. Ти ми каза, не бой се, ти ми каза,
кажем: никой няма право да се докосва до мене. Никой няма право да се докосва до мен. Хайде още веднъж! Никой няма право да се докосва до мене и моя дом. Никой няма право да се докосва до мен. Кажи му: аз съм защитен, аз съм защитен. Исус плати цена за мен. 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 Надам се на Хайде, издигни гласа си. Понеже колкото и да ти е трудно, Бог те привдига. Понеже колкото и да скърбиш, Бог отново е там и Той отново те привдига. Понеже колкото и да си огорчен, Той е там. Той е там. Кераваше, соробаке теремакар. Татко, благодаря Ти, че Те имаме в животите си. Понеже, Господи, ако Те нямаме, не знам какво ще правим без Теб. О, имам ли Теб, имам всичко, Господи. Издигнете ръце, моля Ви. Кажете му какво има вътре дълбоко във вашето сърце. Той ще ви изслуша. Той няма да ви огнети, да ви слага повече и повече проблеми. Той е готов да ви изслуша, но иска да чуе дълбоко вътре във вас самите какво има вътре. Кера башай. Понеже той иска да чуе това. Ако си спомняте случката, когато отиде при слепеца, той знаеше, че е сляп. Той знаеше, виждаше, че е сляп. Но той го опита: какво искаш? Затова днес те пита Бог: какво искаш? Кажи му какво искаш. Понеже отворено е небето. Колко хора вярвате, че е отворено небето днес? Искайте. Рабаше. А когато е отворено небето, тогава трябва да искаш, тогава трябва да прокламираш. Понеже е писано: искайте и ще ви се даде. Искайте и ще ви се даде. Почукайте и ще ви се отвори. Кераба, шараба, серереба, кая. Соро, рома, кетереба, сая.
Татко, благодаря Ти, че Ти воюваш за църква Дом на слава, че Ти воюваш, Господи, за Твоите синове и дъщери. Благодаря Ти, Господи, че Ти си обезоръжил всички началства и власти. Кирараба шеререба се, поророба кетерема сарараба кераба шей. Продължайте да се молите. Рема шараба се кетереба сай. Молете се, молете се. Кераба шараба серереба кай. Хайде, време е за воюване. Кераба шереререререба сай. Коророба се кетерема сай. Кира раба шереба сея. О, обезоръжавам всички началства и власти в името на Исус и декларирам, о, раба шеререба сай, прокламирам и декларирам кръвта на Исус върху домовете ви. Кераба сереба шай, понеже Неговата жертва е достатъчна за всеки един от вас. Неговата жертва е предостатъчна. О, раба шеререба сай. О, раререба сай. Нека, Господи, това хваление, нашият плод от устни, раба шей, да го чуеш, Господи. Нека то да се слее с небесната атмосфера точно сега. Отворете очи за малко, отворете очи и погледнете ме за малко. Какво пише тук? Родени сме, за да издигнем и живеем славата на Царя. Колко хора вярват в това? Отдайте слава на Господа. Може ли да изпеем достойно е агнето, достойно е агнето. Помогнете ми, аз не пея много хубаво. Той разчупи печата, плават от труда, достойно е. Той разчупи печата, плават от труда. Искам всеки да затвори очи. Да осъзнае къде се намира. Наистина всеки път ще го казвам, защото аз самия забравям понякога къде се намирам. Дошли сме наистина да придадеме нашата хвала на Бог, на Исус Христос, защото го обичаме. Не защото сме тук, за да искаме само неща от Него. Не е лошо. Но на първо място сме тук, защото го обичаме. Защото го искаме в живота си. Защото искаме Той да управлява живота ни, защото Той знае кое е добро за нас. Ние не знаем кое е добро за нас. Той знае по-добро. Той знае по-добре кое е доброто за нас. Дошли сме да му кажеме: Боже мой, ето ти моята хвала. Давам ти хвала, Боже мой. Дошъл съм да се срещна с Тебе. Дошъл съм да искам неща от Теб, да чуя напътствието Ти за моя живот. Защото Той е предначертал пътеките Ти. Пътеката на живота Ти, Той е предначертал. Всеки един от нас е призован още от утробите на майките ни, за да издигнем името Му и да живеем в славата Му. Искам всеки да придаде персонално сам хвалата си на Бог, да затвори очи, да издигне ръце, да осъзнае, че представете си, че наистина сте пред Бог. Ще можете ли да издържите пред святото Му присъствие? Представете си колко е огромен, няма край, а ние сме като по-малки от пясък пред Него, от една пешачинка пясък.
картина в ума, че когато всеки от нас затвори очи и издигна ръце, всеки от нас бива облечен в такива рицарски дрехи. Нали се сещате? Доспехи. В доспехи. И какъвто и огън да идва срещу нас, защото Бог ни е дал тези доспехи, Бог ни е облякал с този шлем, ризница, меч, бутуши, всичко, което идва срещу нас, какъвто и да има огън, понеже ние сме срещу Бог, ние седиме така и не ни пука. Защото Бог е с нас. И тези доспехи са нашата молитва, нашето общение с Бог и това колко време отделяме за Него. Колкото повече време отделяме за Него, толкова повече доспехи ще имаме. Искам наистина да предадем хвалата си на Бога, да стигне до дворовете Му и да каже: ето ги моите победители. Те ми придават хвала отново, защото му обичат. Каквото и да преминават, какъвто и проблем да имат в семействата си, те не спират да ме хвалят, защото ме обичат. Те не спират да ме хвалят. Те никога не са се отказали от мене. Но дори да се откажем, Бог от нас никога няма да се откаже. Няма да се откаже, защото такава любов не съществува на света. Само Той я има. Цялата любов, комбинирана на света, не може да се сравни с любовта, която Бог има към всеки един от вас. Наистина се моля всеки един да го осъзнае това. пазиш всеки ден, ти се грижиш, Аба, ти не ме оставяш. Всеки ден ти ме обичаш, всеки ден ти ме закриляш, баща на милостта.
сме дошли да се срещнаме с Тебе по нов начин. Дошли сме да Ти предадем нашата хвала. Вярваме, че Ти си я приел, Боже мой, че небето е отворено, че святият и мощен дух ще слезе върху всеки един от нас. Словото, което ще излезе от устата ми, Те моля, да бъде наистина като семе посято в сърцата на всеки един, да даде плод, да го предадат на други и така да продължи Твоето дело. Моля Те да кажа само това, което искаш. Моля Те да опазиш езика ми да казвам, да не кажа нещата, които аз искам, а нещата, които Ти искаш. Моля Те, Боже мой, нека да бъда достоен съд в Твоята ръка, за да мога да послужа на други. Моля Те, Боже мой, ела мощно върху мен. Използвай ме. Аз съм Твой и Ти си мой. Благодаря Ти, Боже мой, че Те имам и че мога да Ти служа. На алфата и омегата, на началото и края, на единствения Бог, който ни обича толкова много, че даде единородния си син, за да не погине нито един от нас. В името на Исус се моля. Амин. Благодаря Ви, църква, може да седнете. Дават ми инструкции до колко часа сме. Да, няма да забравяме като миналия път, спокойно. Подбуден съм да говоря. По-скоро ми беше дадена темата да говоря за Господната вечера. И се чудих откъде въобще да хвана. И... да, от началото ще. И се сетих за една случка с един мой колега. Той си знае кой е. Седиме си аз и той. И си говориме. И по едно време идва друг колега, нали, англичанин. И както си говорим, аз почвам да му благовествам. Почнахме, нали, първо приятелски такива теми. Не почнахме веднага, покай се, Бог идва, ще умреш. Почнахме първо като приятели, нали, както трябва, както обикновено, нали, както е нормално. Почнахме да си говорим и почнах да му говоря за Исус. И като почнах да му говоря за Исус, той също ми беше казал, че да, аз си вярвам, нали. Много пъти сме го чували, като говорите на някой. Да, аз си вярвам, нали. Аз си вярвам, ама не хода, нали, на църква, ама си вярвам, нали. И аз вярвам в Бога. Вярва, че... беше ми казал, че арката на Ной, понеже била намерена наскоро, мисля, в Турция някъде, в някаква планина в Турция има останка от арката на Ной на върха на планината. Нещо такова ми беше разправил. Беше ми казал, че някой друг превърна водата в вино в гръцката митология много преди Исус. Някакви такива работи. Мисля, че нещо си говорихме. И почнах да му обяснявам, нали, че вярвам в Исус, защото историческите доказателства как Исус живя, учението му, смъртта му и възкресението му показва, че може да му се има доверие. Нали? В смисъл, ако един човек умре и след 3 дена възкръсне, аз ще го слушам, кой има да каже този човек. И си казах, нали, явно той от този тип хора. Тома неверния, трябва да видя, за да повярвам, нали. Той спомена, нали, че разни неща от Библията ги има и в други религии, като ислям, хинду и будизъм, с които сме запознати тук в Англия особено. Та даже някои са преди християнството, нали, някои религии. Отговорих, че вярата в Исус не е почнала преди 2000 години. А знаем, че вярата в Бог е почнала от самото начало на хората и тяхното съществувание. Защото някой казва, че християнството е на еди си колко си години, но примерно хиндуизъм е
на 1500 години преди Христа. Интересно, да, но Аврам пък е 2000 години преди Христа. И нали, почнах да се замислям разни такива неща. И годините не определят истината. Всички религии говорят за Исус и му придават нали, някаква, бих казал, важност. Споменават го, нали, говорят за него. Ислям казва, че е пророк. Будизъм казва, че е свят мъж, умен и мъдър учител. А пък хинду казва, че е един от многото им богове. При тях пък богове колко искаш. И нали следователно, след това си казах аз, не помня дали това му го казах и на него, Исус казва, аз съм пътя, истината и живота. Той не придава важност на други. Той казва, че е само Той. Следователно, аз ще следвам Него. Нали? Те другите говорят, че Той е окей, вярвай в Него, няма ядове, а пък Той казва, не вярвай в тях. Значи за мен логичното решение ще е да вярвам в Него. Щом те казват вярвай в Него и Той казва вярвай в мен, аз ще вярвам в Него. И докато му говоря за Исус, почнах да си мисля нали, и за църквата. Така ми излязоха някои мисли нали, в ума за ситуацията, през която минахме и минаваме и сме минали и ще минем. Зададох си нали, въпроса защо сме църква. И защото сме, както знаем от нашия пастор, беше ни казал, едно, точно така. Отдайте слава на Бога. И след малко чакат барбекюто. И аз наистина имам всеки един от вас за мое семейство и ви обичам. И благодаря на Бог, че ви имам всеки един от вас, че преминахме и ще преминаваме през всичко заедно. Защото това наистина е църквата. Знаете ли, че много хора са ми казали нали, от България, братовчеди, познати, приятели и разни такива. Съм чувал, нали, ми казаха, писаха ми. Абе, вие много сте единни. Вие сте различни. Вие не сте като тия тук в София виждаме някакви църкви, нали? Сега не си мислете, че София е лош град. Най-хубавия така. Но викат, вие сте различни. Вика, вие много сте единни, чак от Англия дойдохте до тук всички заедно, останахте, нали? Вика, не сме виждали такова нещо. Чувам това да го казват други хора. И ми го казват, нали, на мен приятели и братовчеди. И се радвам, нали, че го виждат, че ни забелязват други хора. Мен това лично ме радва, нали, че това, което пастор имаше като учение, нали, че всички сме едно семейство, че еклесията на Бога е едно семейство, наистина се потвърждава от думите на други хора. Мен това само може да ме радва. И благодаря на Бог, че ще станем още по-единни, че ще бързаме да си отдаваме почит един на друг, че ще се обичаме, че всеки един от нас е на едно разстояние, нали, телефон на другия, когато има нещо да му звъне, да му каже ела да се помолиме, нещо се случи, нали. Благодаря на Бог, че сме още по-единни, още по-ще се обичаме, още по-ще ще жадуваме да приобщим други хора към нас. Бог ще ни даде нужния характер и нужното, всичко онова, което ни е нужно, за да знаем как да приобщим другите хора. Аз лично така се моля. И извиквам всички синове и дъщери на царството, от север, от изток, от запад и от юг, да дойдат, да се поклонят на царя и да му дадат хвала. Наистина да осъзнаят, че са родени с цел и съдба, да бъдат оръжие в Божията ръка.
продължих да му говоря как другите религии са взели разни случки от Библията и всеки се опитва да имитира Исус. Но никой не е като Исус. Обясних му как всичко онова просто е заблуда от дявола. Защото дявола ще се опита да те накара да повярваш във всичко друго, но не и в Исус. То не са хороскопи, то не са други религии, то не е... Има ни такива камъни, па сега изкараха някакви... Да бе, нямам думи просто. В камъни да вярват. В идоли, в какво ли не. И му обясних това, нали? И му казах, всеки се опитва да имитира Исус. Никой не е като Исус. Защото никой от техните богове не се е смирил и не е ограничил силите си и да дойде на земята, да тяло на човек, да служи на наш грешниците и да умре, да измие нозете, както Исус направи, нали, с учениците, и всемогъщия Бог избра да ограничи силите си, да приеме тяло на човек, за да дойде и да се пожертва за нас. Никой от техните богове не го е правил това. Само нашия Бог го направи. Камъните не отидоха, нали, има ни такива камъни, къде вярват. Нито Мухамед, никой не го е направил. Нито в хинду, нито другаде. Те говорят за прераждане, говорят... Техните вярвания винаги са прави добро, за да получиш добро накрая. Но Бог на нас ни казва, вие вече сте спасени. Само вярвай с вяра и се спасяваме. И едно от най-главните неща, които го отличава от всички други религии, е, че докато е на кръста, той какво казва? Отче, прости им, защото не знаят какво правят. Той се моли за тези, които го разпъват, да им се прости. Не знам, в Корана мисля се беше казвало това, че тези, които не те харесват, убий ги, давам ти право. Нещо такова, нали, перефразирам думите. Да. А нашия Бог ни учи и ни дава пример със самия Него. Защото Той каквото е говорил, е застанал за думите си и ги е изживял. Той изпълни закона. Нали? И Той, докато умира, им казва, прости им. Това е много силно. Прошката. Исус, Йешуа, свързва хляб с прошката. Сега ще ви покажа. Къде Бог ни дава образец на молитва? Матей? Точно така. По-надолу малко в молитвата ще видите как в Матей 6, 11 и 12 стих казва: дай ни днес всекидневния хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Мислите ли, че са случайно така един след друг тези два пасажа? Дай ни днес хляб и прости ни дълговете. Значи Бог ни прощава, дава ни хляб. Не е случайно, нали, според мен? С мен ли сте? На Господната вечеря, Матей 26 казва: и когато ядяха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи. И като го даваше на учениците, каза: вземете и яжте, това е моето тяло. Тук свързвам нещата. Слушайте ме внимателно. С мен сте, нали? Иоанн 6:35 казва: Исус им каза: аз съм хляба на живота.
който дойде при мен, никога няма да огладнее, и който вярва в мен, никога няма да ожаднее. Исус къде беше роден? Исус къде беше роден? Сара, знаеш ли? Исус беше роден в Витлеем. Извинявай, може ли да изкараме снимките, които пратих? Или? Това са на еврейски език, нали на еврит, всяка цифра означава и дума, означава и буква, има значение. Еврейския език е буквено цифров. Та, Исус беше роден в Витлеем, което означава къща на хляба. Витлеем, къща на хляба, има цифрова стойност на числото 490. Ако видите, даже мисля, че се вижда на втория ред, ето тук, вет, виждате ли как пише хаус? Витлеем, къща на хляба, има цифрова стойност на числото 490. Рождението, нали, смисъл думата е раждане, рождение, нещо свързано с раждане, също е равно на 490. 490 се разрових да видя всичките му, нали, значения. Също означава тамим. Надявам се, че го произнасям правилно. Тамим. Тамим на еврейски 490 означава перфектно, завършено, нещо свършено, нещо готово, нещо перфектно, нещо, което вече няма какво да добавиш към него. Съвършено, да, точно така. Защо това има значение? Слушате ли ме? Защото Исус, роден в Витлеем 490, беше перфектната, достатъчна, завършена жертва 490. И слушайте внимателно. Матей 18, 21, 22. Тогава Петър се приближи и му каза: Господи, доколко пъти, като съгреши брат ми против мен, да му прощавам? До 7 пъти ли? Исус му каза: Не ти казвам до 7 пъти, а до 70 пъти по 7. Което е? Случайно ли? Защо е избрал тази цифра? Защото той е хляба на живота, 490, роден в Витлеем, къща на хляба, 490, да донесе прошка, която е свързана с 490, и както казахме тамим, което означава да бъдеш перфектен, завършен. Следователно, няма как да бъдеш перфектен, завършен, освен ако не увеличиш, не разшириш хляба на прошката към другите. Аз си спомням като малък, като ходехме на църква с семейството ми, ходехме така ние, нали, излизам от малко по-религиозна църква, една господна вечеря 5 часа, ако не и повече. Защото, значи, първо се събират, молят се, нали, пеят, после се молят кой
Бог да открие коя сестра да прави Господната. После отиват и ги правят Господните. После се молят кой да сипе чашата вино. После се молят кой да разчупи. После се молят това. После най-накрая стигат, нали, преди да вземат Господна, всеки да си вземе прошка. И аз си мислех, че това всичкото е, нали, дълго. Чакайте, докато дойдоха всички да си взимат прошка. Всеки един ставаше в църквата да си иска прошка един от друг. Нали? Няма нищо лошо. Но просто си спомням сега и ги свързвам тези работи, че си искаха прошка един от друг преди да вземат Господната вечера. Да, вътре 200 човека и представете си примерно 20 от тях да са скарани. Стават всеки един по един, брат, прости ми, нека и Бога да ми прости, брат, прощавам ти, нека аз ти проста. Хубаво е това, нали? Не ме разбирайте погрешно. Просто сега се сещам, че, нали, всеки си искаше прошка преди да вземат Господната вечеря. И за това съм подбуден да говоря в тази тема. Всичко просто ми се свърза някакси. Ще го повторя пак. Той е хляба на живота. 490. Роден в Витлеем 490, да донесе прошка, която е свързана с 490. И както казахме Тамим, перфектен, завършен. Няма как да бъдеш перфектен или завършен, ако не разшириш хляба на прошката. Не е много лесно, нали, да се прости на някой, който те е предал, на някой, който ти е говорил зад гърба или някой направо, който ти говори в гърба пък. Тоест пред лицето, нали? Не е лесно. Или пък на тези, примерно, които са навън, нали, в Сити центъра и проповядват, нали, евангелисти, хора, говорят за Бога. И съм виждал как някой отива при тях и ги удря даже, и ги гонят, и ги бият. И те трябва да прощават. Те трябва да прощават. Нали, не казвам, че ако някой ни направи нещо, ние трябва да седим и да сме беззащитни, но Бог казва, че ако те бият в Мое име, сблъсквал съм се с някои неща, които ми бяха примерно от приятели и си казах, случи се нещо. И си казах, аз повече не искам да общувам, нали, с този човек. Но той дойде при мен, нали. Не само той, други хора и така нататък. Дойдоха и ми казаха, нали, искам си прошка, това, което направих, не беше правилно. Аз им простих, въпреки че ми беше трудно. Защото прошката не е само да кажа, нали, прощавам ти, но след това той искаше и пак да продължим да общуваме. И там вече се разбира прошката, защото дали ще искаш наистина да общуваш пак с този човек. Естествено няма как всичко да бъде както преди, но аз не му отказах, нали, на това да общуваме. Продължихме, нали, да си говорим, да сме приятели, да излизаме, но просто аз, когато се случат такива неща, аз лично за себе си просто вече си имам едно на ум, нали. Но аз знам, че вътрешно в себе си съм му простил. Нищо не задържам, обичам го, ще му помогна с каквото мога. И това според мен е прошката, нали. В 3 Царе 8:61 бях намерил, че в резервирания превод се пише: проче, вашите сърца нека бъдат съвършени спрямо Господа нашия Бог, за да ходите в повеленията Му и да пазите заповедите Му, както правите днес. Думата Тамим означаваше съвършено. Значи, трябва просто. Ако искаме да сме съвършени пред Бога, да увеличим хляба на прошката.
Прошката ни помага. Помага ни да станем този завършен ключ към усъвършенстване на сърцата ни пред Бог. Да, точно така. Точно така, да. Прошката ни помага да станем завършен ключ към усъвършенстване на сърцата ни пред Бог. Нека да си справим. Боже, благодаря Ти. Габи, може да увеличиш малко. Благодаря Ти, Боже мой, за святото Ти присъствие. Че ръката Ти никога не се е скъсила да ни благославя, да ни пази, да ни закриля, да ни показва нови и нови откровения. Винаги се грижиш за нас. Всичко, което имаме от Тебе, чрез Тебе и за Тебе. Боже мой, ние прощаваме. Наистина. Прощаваме на враговете си. Казваме, че ги обичаме. Казваме, че нямаме даже врагове. Даваме цялата слава само единствено на Тебе. Прощаваме, Боже мой, на всеки, който ни е наскърбил, който ни е обидил, на всеки, който е казал нещо против нас или е направил. Прощаваме на всеки един. Прощаваме наистина, Боже мой, те молиме да ни дадеш сили да продължим да го правим. Защото сме хора и на нас не ни е лесно. Нямаме тази любов, която Ти имаш, за да обичаме ближните си. Молиме Те да ни дадеш тази свята, безкрайна любов, която само Ти можеш да ни дадеш, която само Ти имаш и само Ти изпитваш. Молиме Те да ни дадеш тази любов, за да можем да прощаваме на всички. За всичко. Боже мой, прощаваме. Прощаваме и Те молиме да присъстваш по-мощно в животите ни. Наистина да ни показваш какво искаш да направим за Тебе, какво можем, с какво можем да Ти бъдем полезни. Ще пием и ще ядем сега от Тебе, Боже мой, и Те молим, като вземем хляба на живота. Наистина живот да дойде в нас. Наистина прошка да дойде в нас. Изцеление да дойде в нас. Наистина като пием и ядем от тялото Ти и от кръвта Ти, да слезеш, да ни използваш по нов начин. Да Те усещаме повече. Искаме повече от Тебе, Исус. Няма друг като Тебе. И не ни е срам да говорим на всички за Тебе. Защото Ти ни казваш, Ти ни го заповядваш, Ти искаш всеки да се спаси. И ние се молиме за всеки един. Искам всеки да издигне гласа си, да се моли за роднините си, да се моли за домашните си, за близките си, да се моли да им прости каквото има да им прощава, на приятели, на роднини, на близки, на когото и да е, на колеги, на работодатели. Благодарим Ти, Боже мой, за роднините ни, за приятелите ни, за църква Дом на слава Ти благодаря. Издигам Твоето име в техния живот. Благодаря Ти, че имам всичко онова около мен. Благодаря Ти, Боже мой, моля се за моите роднини, за мои приятели, за всички, които не са Те приели все още напълно като свой
Спасител на живота. За тези хора, които нямат взаимоотношения с Тебе, Те моля, Боже мой, бъди така милостив да им се покажеш. Бъди така милостив, Боже мой, да им се покажеш, да дойдат при Тебе, да осъзнаят, че Ти си Бог. Да осъзнаят, че няма друг път, освен Теб. В името на Исус се моля, всяки един мой роднина, всеки един човек, който виждам и съм виждал по улицата, и всеки един човек на земята наистина, да го избереш, да му окажеш милост и да го спасиш. Моля Те да ми помогнеш на мен и на църква Дом на слава, да го направим това за Тебе, с каквото можем да Ти бъдем полезни, наистина да имаме тази душеспасителна мисия при сърце, да посяваме семета на вяра, семена на вяра и хората да идват при Тебе, Боже мой, да спасяват душите си, като казват, че Исус Христос е Бог. Благодаря Ти, Боже мой, за всичко, което правиш за нас, което има да правиш. Че си винаги добър към нас. Че Ти знаеш кое е най-добро за нас. Благодарим Ти, Боже мой. Казваме, че Те обичаме и изповядваме в живота на всички наши роднини, близки и приятели, че и те ще Те обичат. Ще Те приемат, ще се покаят и ще заживеят свят живот и ще... Алелуя. И Ти благодаря, Боже мой, че всеки около нас, роднини, семейство, приятели, ще Те приемат, ще се покаят, ще заживеят свят живот, ще пазят Твоите закони, ще Те поставят на първо място в живота си и ще видят славата Ти. Благодаря Ти, Боже мой, за святото Ти присъствие и че никога не се отказваш от нас и че разчиташ на нас. Благодарим Ти, Боже мой, че ни се доверяваш. Ние Ти се доверяваме, Боже мой, с цялото си сърце. Дом на слава Ти се доверява, че ние сме в ръката Ти, че Ти ни пазиш, че Ти ни пазиш като десницата си, като зеницата си ни пазиш. Да, Боже мой, като зеницата си ни пазиш. Ние сме в Твоята зеница, ние сме под Твоите криле. Декларирам го това в небесни места и казвам да и амин с вяра, че Ти ни пазиш и че никак не си ни забравил. Никога няма да ни изоставиш. Благодарим Ти за святото Ти присъствие. Благодарим Ти, Боже мой, за всичко. Казваме, че Те обичаме и благославяме името Ти. Благославяме Те, Исус Христос. Благославяме, благословено да бъде името Ти, името над всяко друго име. Благодарим Ти, Боже мой. Да не подценяваме, нали, Господната вечеря. В момента, в който аз взех от хляба, от тялото, на секундата болката ме напусна. Дори си викам, Господи, как сега ще послужа, как ще бъда на скарата, как викам ще печа и слънце, викам и главата ме боли, викам много, много страшно. Как ще стане? В момента, който взех, всичко изчезна. Бъдете благословени, бъдете благословени. Какво ще да кажа? Вчерашния рожденик. Да, имаме рожденик. Happy birthday, Габи! Happy birthday, Габи! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Габи! Честит рожден ден, Габи! Честит рожден ден, Габи! Честит рожден ден, честит рожден ден! Честит рожден ден, Габи! Той вчера си прие поздравленията.
Днеска има бомбони. Продължаваме. А може да се поздравиме. Имайте успешна седмица. Добри новини. До следващата неделя.